експедиция в село Скала, професор Орачев, Патрик, Минго, езерото. Там, където бях, има обрушаване от камъни, ломени, няма следи от римски градеж. Долу като слезем ще види римски градеж. А тук е най-високата точка. Намираме се върху огромна мегалитен насип, естествен и най-вероятно дообработен с тракийски период. След това римски до късната античност, 6 век. Вероятно. Тук е доста обраснало. Но ето виж, долу има съди градежи. Тия ломени камъни, ако направиш тях проучване, може да се окаже, че е било и кошара от 18 век. Нищо друго не мога да кажеш, но ето ги ломени. Снимам. Сега, това езерото продължава и нататък. Лошото е, че изтървахме това. Още малко. Ако искате ме изчакайте тук или... Не те чакаме повече, ти пак ще изчезнеш и ще ме изоставиш. Движим се по билото. Виждаш ли го, Патрик? Тук колко е високо? Това е една много висока пътя. Да. Наско, това северната част ли е всъщност? Това е северната. Натам. Да. Чакай да покажа на камерата. Урвата. Не. Ето го, бе, това търсих да го видя, бе. Това търсих, там. Не е то. Иха, я гледай. Снимайте ми. Така! Снимайте ми. Но Ето ви го образец на тракийски... Патрик, да вмисля, защото снимам. Задника ти снимам в момента. Tracian megalith structure. Точно, аз пък почвам да снимам точно в момента. Нашия професор и шеф на експедицията. Минго. Патрик го хвани. Mingo, stay there as a scale. Патрик, отидете тримата да ви снимам. Аз в момента снимам. Не, няма снимам. После ще ме снимаш. Добре, това какво е сега нас? Обясни. Остатъкът ми великан далеч. Тук там. Сега е до камък. Ето го, там е човека, сега снимай, стигайте пък, Николас. Какво представлява това? Какво представлява? Остатък от тракийската стена е така. И оператора. Това е остатък от стената, горната част на стената, реално. This is the upper part of the wall. Да, it's like the corner. Да, долу горе на равнището и виждаш, то вече върху това нещо, те са трупали още. Всъщност, това е първото доказателство за сул градеж, който намираме днес. Като длетата. Това, което го търсихме. Да. Направи ми снимка. Аз съм с него. Той там от другата страна ми, така. Ето го бе. Имаме най-вероятно This is part of the wall. Имаме най-вероятно откритие на орфическо яйце. Единственото на Балканите. Абсолютно. Единственото яйце на Балканите, професор Орачев. И първият американец, който го е виждал, Патрик Минго. So we're finding Hi, Patrick. We're finding it, yes. Say something. Yeah, we're finding it. Tracian forest. Oh yeah! Portrait. Yeah, Let's go! Tracian portrait. Така. Тръгваме след... Очакваме всеки момент да направим... Ой! Внимавайте, че сте служба, много внимателно. Бавно, нямаме бързо работа. Този зид, който намерихме, виждали ли си го предния път? В тая част беше. Трябва да го намерим. Разруши току-що идеята на Войчо. Минаваме по долната страна. Да.
Мамицата ми е манярска, ела. Ела, едва ли съм у майка. Атанас Орачев, като един истински историк, има алергия към иманярите. Едва ли съм у майка. Наско, снимам с камера все пак. Снимката отпреди. Как са му ебали, майка? Манярите са го рушили. Това ли е? Да. Къде виждаме яйце? Дали ще го виж, да се дръжа клоните, да видим малко ги заснеми. Is this it? Yeah. Yeah, but I can't see. Виждаш? Oh, yeah. So let's clear some of that. Oh, lovely. Това е типично за архаичните светилища и храмове. Това е като кладенец. Само че, ето сега. И маняра е действал, мамицата му. Виждаш ли го тук? Е изкуствено подравнено, бата. Сега искам да го изчистя, да го премерим, защото миналия път не можах. Ами това е като на тату кладенец със свещения. То е същото, Наско. Ами он е пак така изкопан скалата. А тук може ли да е имало първоначално ядро от вулканичен камък, който просто да е бил дообработен след това ръчно? Вероятно е така. Сега, то, ако го изчистя, виждате ли? Ето. Ами трябва малко да го поизчистим. Тук е дъното. Значи той е на около 25-30 см надолу. Ми дай да го изчистим малко да го Първо ще сложим. го снимаме така и после ще го изчистим. През цялото време снима камера, господа. Сега, погледнете. Дръжте се като джентълмени. Но е до очуквано, придобило е сферична форма. Това вече са съвременни обрушавания. Ето тук и маняра го е бил. Миналия път тук имаше площадка подобна на тази. Просто виждаш ли, решили са тук нещо и са го били. Това също е избит. Решили сте, че е нишан за съкровище. Тия колони първо да ми Ето тия. Сферичната снимам форма. по-отгоре, за да се Добре, види. за какво служи това яйце? Кажи ни сега какво представлява това яйце. Така, сега първо да го премерим, после ще показвам. И си личи, нали, те обикновено даровете ги слагат тук. И това е. You see, this is the egg, buddy. Yeah, I want to move this shit out of the way. Значи едва ли се вижда добре на камерата, Това но е проблема откъде да го снимаме. тази част Бягай. е изкуствено обработена. Това моля. Много добре се вижда с... Ами, братче, можем, нямаме брадвичка, нищо нямаме. Okay, and what's the significance of this? He will explain. Пита какво е значението, но ти казваш, ще обясниш сега, нали? Значи, превеждай. Okay, so listen to this. Единствено в България Only in Bulgaria. е намерен един релеф на Митра So there was a Mitras relief found край село Ветрен Пазарджишко, just by Vetren village in Pazarjik. в който Митра се ражда от скала. And that Mitras, it's a god, by the way. He's born from the rock. Алтара, от който той се ражда, има приблизително същата форма. The altar that Mitras was born from has a specific shape like this one. So the altar that he was born, or the rock that he was born out of. Yeah, right. Тук какво намираме? В естествена скална среда So this is a natural stone niche. са положени големи усилия да се наподоби яйцевидна форма. So they carved the rock in such a way so it looks like an egg shape. Тя обаче има форма на разполовено яйце, половина яйце. So it has the shape of a half an egg. На около 5 места в Тракия Only in 5 places all around Thrace. са намерени такива вече подвижни алтари, They found altars like this, but altars that could be moved somewhere. които представляват нещо като каменна чаша, So it's like a stone която отново е щупена наполовина. which is broken in half. В кавказския епос, In the Caucasian legends, се е запазила една представа за техните герои, които се раждат от скала.
също се ражда. So in the Caucasian legends, they believe that their heroes are born from the rock. Там ги вдъхвала майката, отивала до камъка и ги вдъхвала юнаците вътре в него. So the mother, it's kind of strange, but the woman goes to the rock and she blows into the rock, and then the heroes are born from the rock. Те обикновено са се раждали, когато самия юнак ходи на поход. И той като се върне ги вижда вече 3-4 годишни юнаците, които ушким са негови. Well, it's difficult to explain, but basically while the father is in a war somewhere, that's when the mother goes, she blows. Breathes on the rock. And Yeah. Но she breathes on the майката rock, yeah. Добро обяснение. всеки ден ходила и слушала, допирала ухо до камъка и го слушала юнака как расте вътре. So the mother used to go and put her ear next to the rock and listen to the baby that was breathing inside. И когато разбирала, че той вече е пораснал достатъчно, And when the mother knows that the baby is big enough, викала Курдалон, т.е. небесния ковач, she was calling for the sky blacksmith, който разцепвал камъка and the sky blacksmith comes and he crushes the rock, и от него излизал големия юнак, and the hero comes out from the rock. който можел да The size побеждава. of a baby or full grown? Който можел да побеждава абсолютно всички, включително и великаните, Пита циклопите. дали излизал бебе или излизал вече голям мъж. Голямо, готово да So it was all full grown. Голям. Yeah. Може And да it е- was so good, so strong that could defeat anyone. Излязал един такъв и 15-20 татари, защото те вече прехвърлят. 15-20 татари директно ги... So one of these Yes, heroes born from the rock was able to defeat 20 men at once. Те, тия, които излизали от тази скала, нарти се казват. Narti. Нарти, да. So the heroes coming out from the rock and their name was Narti. Те били побратими на боговете So they were brothers with the gods. и само обаче имало и нормално радващи се нарти. Само тези, които са родени от скала, знаели хатски език. So there were two types of Narti, the ones that were born normal way and the ones that were born from the rock. And the ones that were born from the rock, they knew the Hatsi language. Те можели, знаеки хатски, да правят действени заклинания, So they were able to make any kind of magic rituals. да си говорят с боговете, They could have speak to the gods, ходили им на гости and they were visiting the gods. и са единствените, които могли да влизат и да излизат от подземното царство. And they were the only ones that were able to go to the underworld and come out. Only those guys, born from the rock. 1890 година 1890, село Милер, най-големия иранист Беше малко екстремално, на 19 век, но мъхът е хлъзгав. пише една статия за кавказския епос, връзките между кавказския епос и циклоп. И доказва, че между Look what you did to me. културата на гърците, What? From your camera. между епоса на гърците и епоса на